Уважаеми госпожи и господа, инженери, архитекти, строители и проектанти, уважаеми колеги и гости от чужбина, за мен е изключително удоволствие за пореден път да откривам тази конференция. Добре дошли на конференцията по транспортна инфраструктура с международно участие, на която се провежда за 16-ти път. Уважаеми колеги, преди 16 години, когато създавахме конференцията, бях убеден, че науката е движеща сила в нашето общество. През всички тези години конференцията е минавала през различни трансформации, но винаги в основата й е било научното знание. Днес на 16-та конференция за първи път поставяме това знание като фактор, решаващ проблемите в транспортната инфраструктура.